После ще изтриеш. Белки много яко се получи. Аз това трябва да го кажа. Мамо си пасна. Али! Табелки добре се получиха. Ми да, не са лоши. Освен това, дето го малко... А кой го направи? Кой го направи това, си добре. Така. Ти какво мислиш, Гъзо? Здравейте, приятели! Аз съм Али! Аз съм Ани. Аз съм Али. Това е Пучо. Да не го забравим, той е важен. И ние сме Open Rollers! Йей! Днес, както сте разбрали от заглавието на видеото, ще снимаме кой е по-вероятно да с Ани! Че миналото видео с Ани. Което можете да гледате където прелита Пучо. Да, някъде тук. Ви хареса много и решихме пак да снимаме с нея. Да, а той именно беше Unboxing Барселона бокс, където аз бях още в Барселона. Да, много ти се сърдя за уния камъни. За малко да ми щупиш зъб. Добре, че аз не снимах това видео, защото наистина щеше да ме е страх да опитам. Да. Бяха вкусни, аз ги пробвах в Барселона. Така, добре, стига бъбрици. И така, аз предлагам да започваме. Ми да, Само да защо ви не? кажем, че има 10 въпроса. Да, 10 въпроса са. Така, И чакай, аз да обясня. Всеки взима по две табелки, на която от едната страна пише името на другите двама, а на една пише аз. И ти, ако не знаете как се играе, кой е по-вероятно да, също се питат въпроси и който според вас е по-вероятно да направи това нещо, трябва да покажете табелката с неговото име или просто вие. и така, нека да започваме. И така, аз така ще чета въпроси, Да, защото ние не ти разчитаме. Да, Никой друг не я разчита повече. защото аз... Дори Пучо не го чете. Само ако видите. Да, защото аз така много Пише грозно грозно. пиша. Много грозно пише. Така, въпрос първи. Кой е по-вероятно да яде и да се омаже целия в храна на публично място? Аз съм го правила. Мерси! Добре, тук... Си много си Ау! Аз като съм с Али в някой ресторант не се омазвам. Аз съм го правила много Добре. често. Това и вкъщи се омазах. Аз и тук. Аз навсякъде се омазах. Така. Даже вчера се омазах, защото отидохме за замразен йогурт и сумката ми стана. Аз не помня вчера какво е. Така. Кой е по-вероятно да казва здрасти на всеки срещат мола? Ма в шегаджийски вид или... Сигаджийски. Значи и тия двете. Нали по двама може да правим? Може. Добре. Аз съм Ани. Аз съм за себе си. Аз съм си една такава шанса. Аз не бих. И аз. Моля ти се. Как така? Добре. Ти си такава миличка и здрасти! Би го направила, сигурно. Добре, така. Въпрос трети. Кой е по-вероятно да се костюмира като клоун на Хелоуин и да преследва хората с чук? Али! Кой друг освен мен? Тук Аз съм Алиса. да, и Мен Али. ме е страх от такива неща, как ще се превърна в клоун? Мен не ме е страх. Аз като бях малка в почти цирковете ме беше страх от клоуните. Добре. Той в училище ме Тук светва. кой приемаме? Ми никой не приемаме. Добре. Приемаме мене. Добре. Така, четвърти въпрос. Кой е по-вероятно да си играе на телефона до 5 часа сутринта? Али! Али, тя. Али и... Не, всъщност аз съм играла до 2 часа. И аз съм Не, играла до 6 часа. Аз не съм играла, но бих пробвала, шегувам се. Не, тя постоянно играе на телефона. Да, тя не го Почваме да пуска. снимаме, тя играе. Не е вярно. Играем на нещо, тя седи на Не телефона играме и само само виждате казва. из Фейсбука, а Фейсбука може да намерите отдолу и Инстаграм и си. Не, Фейсбука, само Фейсбук групата. На Open Rollers. Окей, също. Защото като почнем да играем или да предлагаме игри, тя си играе тя- само да. да, Стига не. де. Да, не. Стига де. Така, пети въпрос. Кой е по-вероятно да ходи на сън? Аз съм ходила на сън като малка. Аз съм за Али. Аз съм за себе си. Всъщност, не помня брат ми или майка ми са ми разказвали, когато са били на гости при леля ми,
през нощта мама или бата се е катерил върху една библиотека и така хоп, докато спи. И така. Иначе аз съм ходила на сън като във втори клас. Аз съм ходила на сън, ма не много. Но с доста Така. съм говорила. Кой е по-вероятно да предреди на опашка за хот-дог? Тук съм безотказна. Аз. Алиса и Яни. Ти даже сега си имаш една кремвиршка. Тук някъде. Аз се Ако Фъни не я е изял. Да. Така, Аз не се предредих обаче. Аз в стола се предреждам винаги, защото съм гладна и той е корем трябва да се напълни, иначе... въпрос седми. Кой е по-вероятно да се обади на приятел, че идва, а всъщност още да е в леглото? Значи това е Алита, аз и Алиса. Всички. аз. Просто всички. Защото днес сутринта, когато се разбирахме кога да снимаме, Да. Али ме пита, ако искаш ела сега. Али ми каза, ако искаш ела сега. И аз казвам, окей, идвам, аз бях по пижама в леглото. Да, и аз тя като ми извънне сутринта, ало, ще дойдеш ли да снимаме? И аз, добре, кога? Сега я. Аз още съм... Добре, в колко? След 1 час мога. И ние, добре. И после нямаше тук, когато извънах след 1 час, естествено. Добре, така. Добре. Така, кой е по-вероятно да се набута в нечий разговор, без дори да знае за какво се говори? Ти Ти си много лоша. Ние за да не те обидим казваме аз, а ти само Али. Ани и Алисо. Еми, какво да направя? Аз Аз съм така си правя. честничка. И така. Аз съм Кой честна. е по-вероятно да го мрази прекалено много да отиде да яде, а всъщност е много гладен? Тия двама хора. Двама хора. Аз и Ани. Да, дай бе, аз също мисля така. Я? Дай като нас! Не. Добре, казваш. И сега последния въпрос. Сега, последния въпрос, въпреки че може да ви е доскучало това видео. Да, вярно. Така, кой е по-вероятно да прочете съобщенията на някой и после да не си признае? Как така? Значи от телефона на някой да го вземе и да го прочете и после да не признае. Ами аз. Чела ли си ми съобщението? Може би. Аз съм чела. Не знам, нямам тига. Аз с Маги веднъж ти четох творческия дневник. Обаче Аз си сега четох си дневника с тайните. Не, когато правихме табелите и тя измисли този последен въпрос, аз си го казах. Обаче това беше от преди много време. Не, Али, наистина после ще ми кажеш какво си чел. Добре, може. Аз съм чела на някои други хора. Какво са такова? Какво е това? Ани! Ама, какво да правим? Добре. Още един въпрос остана. Няма Не, това повече. е последният, това са 10 въпроса. Така, и така, хорите човешки, копирам флапата, сори. Това беше краят на нашето видео. Никой не го интересува какво казваш, почваш да говорим. Абонирайте се с канала ни. Ако ви е харесало видеото, Не забравяйте да един ставите лайк. палец нагоре, да се И тук абонирате. сме целите в мартеници, особено аз, защото в четвъртък на танците всички дават мартеници, само аз Аз бях моите събрала ги сложих в едно пликче. Аз така си махнах вчера, като се къпах и добре да ги слушам пак. Така че Аз сега съм двете да ръце. малко. Хората не ги интересуват. Добре се тая. И така хора. Честита баба Марта. Да, верно. Да, във И честит 3 марта. Защо? Да, той беше вчера. Да. Всъщност, Добре. снимаме в събота. Добре. Така. Чао хора и до нови срещи!